Здравейте хора, здравейте и добре дошли, аз съм Дидо и знам, че от доста време не е имало гейминг, защото искам да почна да променя малко контента в канала си, но излезе една нова игра, която имаше много фенове, старата игра PC Building Simulator 1, излезе PC Building Simulator 2, която не е Early Access, е цялата игра и викам тази игра няма как да не я пробвам, да видим дали ще се гледа, дали ви е интересна, директно започваме на кариера, да видим дали ще направим най-якия компютър на света. Не знам точно какво е, но скоро ще има други интересни видеа в канала ми. Искам, нали, знаете, повече влогове, повече лайфстайл, повече такива неща. За татуса на 27 ще го довършваме, после ще има видео за него. За колата съм подготвил едно видео, което скоро ще излезе. И искам да почна да пускам по-рядко видеа, но по-качествени. Така че струшете лайк бутона. А пък, ако искате още видеа на тази игра PC Building Simulator 2, напишете ми в коментарите и може да запиша още видеа на нея. Понеже аз обичам да играя игри, просто нещо гейминга последно време не се гледа толкова много. Но каквото е такова е. Сега ще видим тази игра за какво става дума. Да се позабавляваме и да поиграем заедно. Local Fire с Пишас. Опа, някой е подпалил нещо. Добре дошли в Building Simulator 2. Окей, това е моят магазин. Може ли да не спичаш поне? Дано да е хубава играта. Може ли да така да не ми спичаш? Само ако може да не ми спичаш, съм ти благодарен. Така, добре. Интеракт. Някаква бележка трябва да имам от някакъв. То само в началото спича, докато заради това. Къде е тая бележка? Къде е бележката? Give me. So I guess, бля бля, Uncle Tom. Добре. Let's get started. Move to the delivery boxes and select. О, ще правим истински компютри. Аз мисля, че ще е супер детайлна тази игра. За мен е важно да е всичко като... Опа, GeForce RTX. Добре, те са реални неща, е. Не са с променени имена дори. Ти да видиш. Pick up the PC in the delivery area. Where is the PC though? Ето го. Значи иска нова видеокарта човека. Човека иска нова видеокарта. Това е на петия компютъра. Иска нова видеокарта. Take the PC to the workstation. Добре. Окей. Okay. This PC needs to be fixed. Сега трябва да го разгубим първо. Болчета, молчета тук. Помня как бяха нещата. По-хубави отверки се купуваха после. Мога да зумваме. О, имал съм такива същите. Добре, сега трябва да... Ехе, чак, тези неща ли трябва да махнем, бе? Окей. Okay. И сега трябва да сложим просто rotate камера с какво? А, бе, това не ми трябваше да го махаме. Трябва да махна... Е, тия, бе, чак. А, той ми каза кое да махна. Добре, там ще го сложим. Значи, това е трябва да махна. Тия двете трябва да махна, защото е много голяма видеокартата. Така и сега ще сложим новата видеокарта. Къстомат, не, бе. Графични карти е. Бунк. Така, вижте как точно съвпадна. Само дисплей портови ли е? Вече HDMI няма ли? Ако аз искам HDMI кабел. Removed components. Това са компоненти, които сме махнали. Добре, ама всеки път ли така трябва да правя, човек? Всеки път ли е? Всеки път ли трябва да влизам в магазина, човек? Няма проблем, свързваме тук конектора. И този конектор също. С долното. Ток да пуснем на карта. Сега сме готови. Left click on the install button to access inventory. А, имаме това панела да сложа. Окей. Okay. Тая видеокарта сега, този компютър, знаете ли какво ще стане? Ще стане най-добрия компютър на света. И Пенчо ли, как го кръстих, ще се радва много. All done. Play the PC under office desk. Така, готов е за... А, трябва да го пробвам. Да видим дали работи. Омега систем. Windows Trail. Добре бе! Това е моят десктоп! Дава клик топ е имейл. Това е моят десктоп бе, човек. Welcome to your email. A lucky. Customize. А, тука имаме най-различни бизнеси, които може да вземем. We accepted new job. Scan remove viruses. Добре, go to PC. Трябва да вземем и да направим диагностика на този компютър, да видим колко порно е гледал детето или възрастен човек. Така. Enter the workbench to Bing. Не, аз трябва да го сканирам за вируси, човек. За да го сканирам за вирус, къде трябва да го занеса? Тук отдолу ли някъде?
Къде трябва да го занеса, ако искам за вирус и да такава, да го цъкна и искам, пи. Чакай малко. Чакай малко. Virus scanning. The customer wants any viruses removed from PCU. Need to use a USB stick loaded with virus remover software. Luckily you have one in your inventory. Аха. Добре, инструменти. Ще я сложим отгоре много ясно. Така. Hold left click to USB. А, трябва да ги свържа всичките. Добре. А, това е много досадно. Каре. Монитори, работи, ток, всичко е готово. Remove virus PC, can't boot on OPS. Power. Power. Да видим сега. Enter BIOS. Add remove programs. Къде е сега антивирусната? Бъде, това е много как играе. Double click, virus scanner. Добре, добре, добре. Айде видим сега какви вируси има тук. Clean viruses. 260 е колко инфектиране. Един. Nice. Найс, а сега трябва да deliver, а готово е просто писо, сега трябва да ги разгубя. Exit the workbench to proceed. Pick up the PC from... Аз мога ли директно го взема? Мога. Директно мога да го взема и да го оставя без да разкачам ли? Добре, това е супер. Ready for ship scan. Да, виж колко яко е, окей. Okay. Сега ще ми дадат парите на новия ден, нали така? Collect и взима ни 120 лева напред. Окей, сега имаме други работи, които да правим. Окей. Okay. Water cooling, overclock the PC. Човек, много яка игра! Set RGB lighting, paint case red. Я ще такаваме. Customize. PC status, как да акцепна? А, това ми е инбокса. Hey, if you're reading this, you got that old PC mine up and running. I knew you can do it. Добре, нови часа ми такова. Go to PC. Rainbow lights, окей. Okay. Аз сега такъвам работи, аха. Set all RGB lighting to rainbow effects. To walk mode. Set all to set, добре. Сега ще му научат как да ги такъвам. Трябва да ти на монитор, left click to the monitor. Окей, okay, lightning. Разбрахме какво трябва да направим. Трябва да го направим всичкото в... Wave mode, да се мърдат. Wave, rainbow, а така и walk mode, готово. Това беше много лесно. Това беше много лесно, оп, готови сме. Готови сме. Deliver the piece to the worker. Много лесно се правят пари за сега. Лесно се правят пари. Easy. Добре, ти това не можеш да го направиш у вас ли бе, брат? Дай пари ти пък. Не ме занимавай с проблемите си. Accepted. Още три работи имаме. Paint case red. Overclock до 432. 4325. Welcome to overclocking. Сега трябва да ги включим първо. Тези малко е така да направя. Не е проблем. USB keyboard. Добре. Това е много е реална играта между другото. Включваме компютъра. Евга. Направо те са взели, взели са марките да могат. Hold F2 ordeal to access the BIOS. Така, overclocking. Въй, това е като реален overclocking, бе, брат. А, така. Волтажа трябва да дигнем. Въй, аз съм го правил това реално. Apply change. Аз съм го правил от overclock реално в, на моя компютър. Окей. Okay. Сега трябва да направим тези дали шърви. Нормално. Welcome to the OCD app. Окей, okay, on. Сега ще направим теста да видим дали прегрява, дали всичко е наред. С процесора. Също съм го правил на това хора, на... на моя компютър. Стария. Чай да спрем се тук долу камерата. Не, тук ще премести. Може после да се наложи да я мръдна пак. 10 секунди и да видим дали ще е наред с компютъра. Wait for the stress test to complete. Стрес тест правим точно така. Всичко изглежда наред. Congratulations.
Successful test. Nice. Deliver PC. Те за само държат за ръка, ама после ще има други неща, които сам трябва да ги правя. Така, имаме още няколко акцепнати работи, колектор да вземем парата. Water cool GPU. Water cool GPU. Missing pipe. Ай, музиката е много яка на играта. Някаква missing тръбичка има. Много реално са направили играта, всичко така. Remove, Ultra Gaming. Remove part. Move the workbench next to it. Аха. Така. Трябва да ти на следната маса. Да вземем тази. Така и сега трябва да сложим water cooling check. А, въж разгубяваме видеокартата, брат. Ти си луд. Така, remove old thermal pads. Махаме ги, добре. Окей. Okay. Add new thermal pad. Защото старите са за нищо не стават вече. Добре. Окей. Okay. Use cotton bus to clean old paste. Бъй, същи неща съм ги правил, човек. Ти се шегуваш с мен. Окей, okay, сега трябва да сложим термална паста. Hold left click to apply. If you are new to thermal paste, try putting a piece size dot in the center. Перфектно. Перфектно. Сега трябва да сложим water cooling. Каква видеокарта ще правим, човек? С water cooling, брат. Ваша най-акта видеокарта ever. Ще свети сигурно и ще водичка, модичка ще се вижда. Аз не съм виждал видеокарта. Виждал съм затворени с water cooling, ама... Окей. Okay. Сега трябва да му я сложим. Чакай, брат, вече ще направим най-акия комп. Чат, кой иска този комп? Искате ли го този комп? Ще ви го подаря този комп. Истински комп, аз съм го правил. Аз съм го правил, чат. Не ви показва кое къде е. Пининг. Complete the loop. А, сега водата. Трябва да направим тубинга. Тука. Тука. Добре. Готов. Ти да видиш колко красиво стана, човек. Колко красиво стана. Empty loop. Install. Трябва да сложим вода сега. Каква трябва да сложим? Coolant. Сигурно първата. Гледайте, човеци. Супер яко. Сега ще направим упа. Надуй. Добре. Найс. PC can boot. Power. Трябва да го завършим първо. Install removed components. Решетката трябва да сложим. Така. И сега сайд панела. Сега трябва да го включим. Много добре са направили играта. Като реална е. И пауъра. Turn on. Добре, че разберем от компютър. Нека да като колите. Окей, всичко работи наред. Какви програми мога да славам? Аз нямам флашка. Топ сме. Place. Power off. Директно го янквам този компютър и го ставам за ремонт. За пари да взема. Това беше доста стабилен ремонт обаче. Така. When just one last thing to do, let give the business a new name. Ко? Ah, cool.
Сега чакай, какво трябва да правя? На Дидака PC Repair Shop-а. Готово. Перфектно име, който го е измислил Евала. Евала, и какво, свърши ли работния ден за днеска? Свърши работния ден за днеска. End day. Good morning. На Дидака PC Shop. Опа, имаме ново нещо, Customize. Paint Red. Changing your workbench type. For this job you need to change the rift. Case modding. Вау, така ли се сменя? Така, сега трябва ми червена боя. А, тая игра е много яка, дано да ви хареса и дано да искате още епизоди на нея. Иначе трябва да играя на стрим, играта е много яка. Юс... Така, и тя иска червено беше, нали? Apply on the glass. Перфектно. А, не разбрах дали трябва стъклото да го таковам. Липсва нещо. Аха. Всичко е готово, човек. Nice work. Easy money. Easy money. Най-червения на света е това. Collect. Така. Delivery received. Яко пари. Fix. Accept. Repair air cooler. Чакай, във едно яка игра, брат! Едно кефи, че ми е като реалния десктоп. Буквално. Какво трябва да купя? Each category has filter, switch can help. Add to the basket. Трябва ми нов филтър, окей. Нов, такой да е, air cooler. Check out, buy now, easy. Така сега. Delivery. A table. A tablet that was assist you in managing your business, you can read the mails. Окей, таблет ми даха някакъв. Няма проблем. Не знам тая музика дали е копирайт, ама не ме интересува, много яка. Това ще дойде утре, така ли? Левел опнах. Имам нови части. Нямам друга работа в момента. Добре, едната е такава, другата е такава, третата е... Охо, тук е магазина, дали мога да го направя? Евентуално да продам работи в него, е. End day. Deliver. Ядам, end day. Та ще дойде новия ден, ще направим... Air cooler ще променим. Ядам, така ли се играе играта? Ето го е. Така. Тук ще го оставим. Ще вземем частите. Сега тази част трябва да я сменим. We have a new. Така, първо трябва да свалим това. Това ще ни е последния компютър за днес, който поправим чата. Е, че учети са хубаво. Трябва да махнем кабелчето. Така, трябва да... Да сложим нова термопаста, защото няма как. Като сложите кулъра отгоре, той директно се докосва. Толкова. Толкова. Като една точка трябва. Инстол, сега славаме новия. Така. Найс. Кабелчето да свържим. Е, много съм добър. Правил съм ги те неща на няколко компютъра вече. Готов съм за да работя това нещо. Някой някак ми умре кариерата в YouTube. Да видим дали може да работи компютъра. Интересно ме е дали има такива левели, където дигаме примерно по-бързо да развиваме и обичайните тези неща от подобен тип игри.
Ще тръгне ли компютъра? Ай, тръгне, моля те. Омега систем. Омега систем. О, е, бебе. Select wallpaper. Искам да сменя wallpaper-а. Айде, готови сме. Да се знаеш. Да се знаеш. Добре, добре. Много добра игра. Много ми хареса. Ще видя какви нови неща имам. Чай сега, аз тук имам таблет. Дай парата. Първо, accepted. Колек. 200 лея. Добре, акцептваме новите. Fix. Replace SSD. И customize. И трябва да поръчаме Replace SSD. Реса. You must be level 8 to change your peripherals. Въй, ще мога да сменям периферията ли, човек? Така. SSD ми трябва. Вече ме оставаха да играя самичък ли? HD, SSD търсим, човек. Ще купим ново SSD. Auto basket and assign to a job. Окей. Okay. А другия job какъв е? Buy now. 7 day delivery, мога на същия ден да го взема, ако искам, ама не искам 7 day delivery. Другото ми е customize. Paint green, do not customize glass. Окей. Okay. Добре. Добре. Хора, това ще за този епизод на тази прекрасна видеоигра. Прекрасна видеоигра. Ще се видим отново в следващия такъв епизод. Ако ви харесва това видео, струшете лайк бутона и ще запиша още на PC Building Simulator 2. Скоро ще има разнообразни видеа, както винаги. Аз бях Дидо. Чао и до нови срещи.